Здравейте! В това видео ще ви покажа как да свържете Strato домейн с WordPress. Първо, отидете на сайта на Strato и влезте в профила си. Кликнете на Вход и въведете потребителско име и парола. След пренасочването отиваме към WordPress. Там отиваме на Надстройки и виждаме Домейни. Важно е вече да имате избран тарифен план. Ако нямате, кликнете на Тарифи и изберете план. После отиваме на Домейни, кликваме стрелката и избираме Използвай собствен домейн. След това въвеждаме домейна тук. Ще го намерите в Strato, ето тук. Въвеждаме го, кликваме Напред и после Избор. Накрая кликваме на Стартиране на настройката. След това кликваме Намерих страницата с настройки на домейна и ще видим какво трябва да обновим в сървъра за имена. Това правим сега. Отиваме в Strato, кликваме трите точки под домейна и избираме Управление на домейни. Пренасочват ни и влизаме в настройките, като натискаме тук. Виждаме точката DNS. Кликваме я и виждаме NS записа. Избираме Управление, после Собствен сървър за имена, връщаме се, копираме, отиваме в Strato и поставяме. Същото правим с другите две. Поставяме тук, копираме това и го поставяме отново. Кликваме Запази NS записи и виждаме, че е успешно. Връщаме се в WordPress и кликваме Провери връзката. Това може да отнеме няколко минути или дори до 72 часа, просто трябва да изчакате. Кликваме обратно към домейни, обновяваме и виждаме Descent. D – домейнът на Strato. Тук просто трябва да изчакаме. След няколко минути домейнът вече работи. SSL все още е в процес на изчакване. То ще се активира автоматично по-късно. Ако сега в нов раздел въведа Descent, D ще бъде пренасочен към WordPress, към Dezenis. D, защото това е основният ми адрес сега. Ако искате новия домейн да е основен, променете го. Вероятно нямате втори и той ще е основен автоматично. Ето колко лесно свързвате Strato домейн с WordPress. Ако видеото помогна, ще се радвам на харесване. Чао!